последните дни на годината нека изпълним сърцата си с надежда, че чака ни една здрава, щастлива, спокойна и вълшебна 2017 година. Ние от Деликатес Житница вярваме, че чудото е във всеки от вас. Номер едно станция за номер едно хитове. Радио Фреш. Хитовете днес. Обичам да гледам, обичам да гледам, когато танцуваш. Много е трудно да не ревнуваш. Много се дразни, като говоря, да не ме чуваш. И пак ще повторя, и после си ходя. Обичам да гледам, обичам да гледам, когато се движиш. Понякога трябва просто да действаш, не да го мислиш. Понякога си дяволски секси, докато чистиш. И пак ще повторя, преди да си ходя. Бейби, с този смен проблеми няма. Няма филми, няма драма. Пълно шоу, пълна програма. Казах, бейби, с този смен проблеми няма. Няма филми, няма драма. Пълно шоу, пълна програма. Не виждаш, че не ти мисля зло. Не ти мисля зло. То не ти мисля зло. Не чуваш ли, че ти пея на ухо. Ти пея на ухо. То ти пея на ухо. Не виждаш, че не ти мисля зло. Не ти мисля зло. То не ти мисля зло. Не чуваш ли, че ти пея на ухо. Ти пея на ухо. То ти пея на ухо. Светители и консерванти, аз не съдържам. В моите приятели и интриганти, аз не задържам. Най-много мразя да ме бавят, докато бързам. Само се виж, как да се въздържам. Не мога, не мога, не мога, не мога да ти издържам. Даже след малко ще ме накараш да стана обвързан. Ти донеси тялото си, аз нося бърбан. Искам само да запомниш, че бейби, щом си с мен проблеми няма. Няма филми, няма драма. Пълно шоу, пълно шоу.